Българското земеделие между забавената украинска помощ и климатичните промени. Каква е годината за стопаните? Питаме председателя на Националната браншова камара плодове и зеленчуци Цветан Цеков. Ситуацията за поредна година е изключително тежка. Наред с нарушената пазарна ситуация в резултат от войната на Украина. Не случайно те помощи са помощ за ликвидност. Украина 1, Украина 2. Две поредни години вече, те са няколко, но специално сектор плодове и зеленчуци тази година наистина беше изключително тежка и то най-вече заради няколко месечните суши. Просто и производители, които имаха отлична реколта в началото на сезона и такива, които всъщност, а те не са малко, изключително отговорно инвестират в градините си, в бизнесите си, не бяха пощадени и като цяло, когато ни подмине пролетните слани, когато ни подминат градушките или по някакъв начин се спасиме, от сушата не можем да се спасим. Това редуцира страшно реколтата, качеството. Последна точка в меморандума, който подписахме, беше свързан и точно с политики, които да са свързани с преодоляването на всички тези препятствия, свързани с климатичните условия, което е в частта напояване. Предходният министър Вътев даде много добър тон. Направихме организации, групи, работни. Следващия министър прие нещата така, подходи изключително отговорно в името на, нали, на министър Таков. Направихме постъпки с МОСВ, Министерство на околната среда и водите. За съжаление обаче, там има едно изключително, в нашите очи, едно изключително неразбиране на проблемите. Просто министъра, който е сегашният служебен на околната среда и водите, дори неглижира инициативата и на министър Таков и въобще призивите за работни групи, в които да можем да вземем краткосрочни решения по отношение на кладенците, по отношение на повърхната вода, как и по какъв начин да се взиме, което за мен е изключително безотговорно и смело мога да кажа, че този министър не защитава националните интереси, ние сме част от националните интереси на демографците. И направихме една предварителна работна среща по инициатива на министър Таков. Смисъл работна предварителна среща, за да можем да инициираме целият процес, така да го точковаме през колко път да минаме и до там останаха нещата. Решаването на проблемите на земеделците не мина само през Министерството на земеделието. То е функция на цялата държавна администрация. Както решаването на проблемите с работната ръка, тук трябва да бъде ангажирано Социалното министерство. Там аз не си спомням колко срещи вече сме направили. Като пак казвам, предходният министър Вътев също инициира, започнахме с работни групи, които трябваше да продължат и при сегашния кабинет, но за съжаление всичко потъва. Напояването и работната ръка са хронични проблеми за земеделците. За плодове и зеленчуци без вода нищо не може да се случи. Сегашният министър предприе много сериозни стъпки, това са, нали, с предварителни инициативи за около 8 милиона, 8 милиона и половина, като на първи етап 1,5 милиона да бъдат, т.е. да бъде отпуснат финансов ресурс, да бъдат възстановени напоителната инфраструктура там, където е разрушена. Но това е пак дълъг процес. Принудени сме да внасяме работници от чужбина, но и там има проблем с законодателството. Добивите са ниски, под 50% от тези, които се очакват, съобщи още Цеков.